Човече съм в PRBG. Давай тази съм с теб, да знаеш, ще имаме една Minecraft минигейм. Стивам с PRBG Иван в скоби, ще говоря с мен, но няма да играе. Да, ще очаквам на Кажете хай, съдър. Съвет от Цеци, не си взимайте НФС Масланта 2012. Да. Ще ви побех. ХВДЖ е един. What? Не къскам. С кого говориш, бе? Тук е Леона. Чувствам се невероятно. Заряд безплатно. Амус, що е различен скин. Да. И започваме минигеймса. Всички ще искат да са при мен със сигурност. Абе Точно да, така, точно! Меро, Да, това админ все пак. Ти си админ. Не, един. една. Две. Една админа, ма и стои при мен. Ето е, всички момичета при мен. Да, и мога с някаква циганка те тази. Един хайма ще се пара за леб. Айде, падна едната жена. Бутния ти си е ритнал, юна. Да, бе. Те това е Амус админката. Ритни ще нападна пропаста. Амус. Ааа! Вместо Амус. Сетих се. Вместо Амус. Те си помниш това, само какво са яйчениците на животните, мен това нали ме казва. Не, загуби. Помниш това? Какво беше някой като влиза от сето и там къде бие, подпомага се с малко къмшиче. Помниш ли? Те ти? Да. Помниш това от теста ми, къде пише нека въпрос и там пише подпомага се с малко къмшиче. Чекалчето бе. Абе, не, Да. Някакво малко къмшиче беше едно от отговорите. Сети. Чакай. Чакай. Дали не съм станал? Чувствам се невероятно, защото пазара безплатно. Май тук има апхаут. Възможно. Да. Има Сега ще да. покажа един бък, само да видя къде беше. И бъкна сега и ти ръгнеш нагоре, като е на НФС Масланта 2012. Аха. Ти цъкнеш копче но иде нагоре. Викаш време да полетиш. Не било, само нали от тия само си вика, той точно не трябва и ти само викаш, най-сетне е време да полети. И стигаш до финала напред. И не тръгваш, ти си точно на чертата финала и не тръгваш и някакъв те шиба и ти прекосяваш финала. Да. Само си се. Като мен не помниш ли? Ти знаеш какво прави, помниш една в Салера, те така се седим и те чекам, и знаеш завием резко, ти си шибнеш оградата. Точно при финала един път ме шибна и я победи. Мога са мултиплеер Need for Speed Run, те тук си Ти пише. играеш ли вече? Не, но си пише долу мултиплеер, yes. Ти карти се Интерфейса руски. Бе ти! Е влито на песен с Дядо Козло. Да. Нема ти я прав. И не ми... Защото тебе не ти харесва. Абе да, бе, затова не ти казвам, че не ки. Да. Зато не го... Вече си призна. Не бъде... Не бъди скрън, бе.
Защото е да върва. Му бия Карл. Да, значи много не мога да заобиколя. Аз предавам тук на живо борбата Карл срещу Ануса. Карти, Анус. Амус падна сама. Ой, Макси Уибър бута Карл. Карти, бе! Карти Марти ли е? Гертива. Изпечели. Карл. Адам, помни. Ей, само точно всеки вика Адам. Не помня кой беше това. Данчо. Силвестре. Данчо. Силвестре. Бетунде. Не, Силвестре. Бето. Бетун. Или на Вики, Виктори. Или добри Данчо. На това Ники помня му викат Нико. Като GTA 4. Викат му Камилата. Нико е. Не, говорим господина. Му вика Нико. Това като GTA 4 героя се казва Нико. Ма Ники помня, но даже не знае, че съществува. Он вика, за какво съм на този свят и гледа звездите на терата. Изгръб, да се бие от тавана и за какво съм на този свят? Само събирам вода в гърбицата си и не прави. И плюн като откача. Пората и се орегвам и пардим. И се орегвам от ябълки и газирам. Мините. Това си има логично обяснение. Просто такъв възпитанието е. Ти ще би, че ще отнеме качването 2-3 часа. Да, къде изобщо не разбира. Питъка се казва клипа, не пита канал и така. Дали да е така. Напиши каналът, напиши клипа се казва Спир БГ. Не, клипа се казва Кълнем ти газа. Какво? Кълнем ти газа. Аз гледам. Стиване, ти гледаш ли новата поредица на Макса от България? Бе всички гледам. Макса от България, тая Among to Sleep. Не. Аз нямам първи епизод на Among Us. Знам, видех с Дани. Да. Ето го уламал другата админка жена. Вижте каква красива. Ти! Видя кога казаха, виж каква камилска джука има и чули някакъв откачен смех. Не се чуди как. Някаква на това Денис. Бачи ли се, он сяйцата е към, ай чукай. Так, так, Аз само Макси нещо да ти те се кача, що ще му фръкне цивката. Викам, следващия път, ако ме сърпнеш къмят, съм фръкне цивката. Какво стара? Хубаво каза ти знаеш колко яко са за свеца така. О, не! Трима сме! Има ли един циганин Стив? Не ме обижда. Абе Стив, че е с нормален скин. Не си има си помисли, че е той. Не само на Максима. Максима е стъпни още път, че мислим, че ще фръкне цивката. Млакси. Мясна. Млакси. Допакси. Стивко Максим. Джуко Макси. Ако пак прави нещо такова, ще го треснем, ще го прати в Пирогов. И там ще му лекуват Стив.
Он е паднал бе сам. Yes, печели, защото съм добре. Макси Уиберлон. Макси футън. И последното на Колорън. Ламао. Кажи супер, да идат по него. На. Защото тя е единственият админ, който не прави. Аделе, чакаш ли или не? Не види ничего. Бъбъ YouTube. Казах ти, хайде да пише. Кажи хай, она. Бъбъ. Те съм ти трябва да кръстат. Говори ли нещо, защо всички замлъкнат? Що си пише, ма Стивън не знам какво е. Какъв е то, бе? Зоро ли? Маската на Бора. Маската на Бора. На Бобър. Ламал е някаква злодейка. Къде ще я открепа? Добре. Слежи. Джингъл фъл, джингъл фъл, бачи и кога. Айде бе, един падна, защото е некъв, Но... като Бети. Да бе, аз не съм... Ще и да падне. Ела малко, панеш му. Киви плей, къде е то киви футбол? Явно много обича киви. Птиците киви или киви като... Я. Гъзът са киви. И това беше, да. За сега. Да, това беше от нас. Абонирайте се, харесайте първо клипа и оставете коментари. Чао! И мокни бе ти.